Здравейте, искаш да играем в Survival Games! И сме Ларена Сена. Къде паднах аз? И съжалявам, че има жълта мишка, но пак забравих да я махна. Много съжалявам, ако се чуят идват такива малки жълти мишки. Ей, там! Това е запътна там. Ей, тази сграда със сигурност има. Сега, къде да влезам в тази сграда? Так не е. Фопаси лак. FPS лак. Ето. От тука. Ай, тъпа муха. Ево. Супер, тук неща има. Тъпа муха. Тук супер много неща. Мамо, записвам сейчас. Yes, направо в начало съм full gold. Чай сега писвам стрима. И супер ски. Супер баба. Кое да пели. Yes, голдни палки, ей! Голдни палки. Gold matches. Тук има супер много неща. Супер много неща има тука. Честно даже. Това не може да се отваря. Аз се препълвам. Всяко ме убия, че съм на ужасно. Не знае, човеци. О, тъпа муха. Да го използвам. Готово е. Аз вече имам. Съжалявам, че не вземам тези голд неща, но аз вече си имам. Аз съм фул голд. Право на мен. И много малко така, хънгрито. Гледайте. Убия. Что тебе убил? Бегом! Сега, бегам. Колкото и да я бягам. Манков! Не! Базаха кралете! Сега това е никъде отдай. И съжалявам за този кратък епизод. Чао!